Гоце Делчев. Той е водеща фигура в македонското революционно движение и един от основателите на вътрешната македоно-одринска революционна организация. Сътрудничи активно с други революционери и лидери на ВМРО. Полага големи усилия за снабдяването на организацията с оръжие и пари. Играе ключова роля в Илинденско-Преображенското въстание. Известен е със своите военни стратегии и тактики, които включват добре координирани атаки на османските гарнизони и институции. Четата му взривява моста на река Ангиста на железопътната линия Солун-Одрин. На път за среща с водителите на Серски революционен окръг, попада в обкръжение в село Баница, Сярско. Решава да изведе четниците от селото, но опитът пропада. Битката край село Баница завършва със смъртта му. Това е една от най-тежките загуби за ВМРО. Гоце Делчев е важна фигура в революционната история, чието влияние и вдъхновение продължават да се чувстват дълго след неговата смърт.